وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Саад бин Хазия е бил голям възлюбеник на светият пророк салалаху алейхи васелам. Както миналия път бях споменал, сега ще поясня малко повече, че Саад бин Газия в тази битка се е върнал и от неверниците един Халид бин Шамс го бе затворил. Според някои хора тази случка, освен тази случка може би да бъде и друга, спомената, която е била преди, според името на Газия. Хазрат Мирза Башир Ахмад разияллаху анху е написал относно това събитие. Беше петък, 17 от Рамазан, 2 хиджри, или на сутринта първо бе направена сутрешната молитва и след това тези поклонници на Божественото единство паднаха пред сежда пред единият жив Бог на открито поле. След това светият пророк салалаху алейхи васелам изнесе реч за джихад. Когато светлината започнала да се появява, светият пророк салалаху алейхи васелам започнал да подрежда мюсюлманските редици с указание според нападение, и спътник на име Суад разияллаху анху стоеше малко по-напред от неговия ред. Светият пророк салалаху алейхи васелам използвал стрелата си, за да покаже, че трябва да се върне обратно в редицата си. Но така се случило, че дървената част от стрелата, принадлежаща на светият пророк, докоснала гърдите му на Хазрат Саад, при което той смело казал: "О пратенико на Аллах, Бог те изпрати с истината и правдата, но ти ме прониза несправедливо със стрелата си. За Бога аз настоявам за възмездие." Другарите бяха шокирани от това, което беше излязло от устата на Хазрат Суад разияллаху анху, но въпреки това светият пророк заявил с изключителната си обич,
като отговорил: добре, Суад, можеш също да ме пробудеш с своята стрела. И светият пророк салалаху алейхи васелам вдигнал своя плат от гърдите си и тялото му останало голо. В огромната си любов гърдите му се виждали. И Хазрат Суад пристъпил напред и целунал гърдите му на светият пророк. Светият пророк се усмихна и попитал: какво правиш? Защо измисли такъв план? Той отговорил с треперещ глас: о пратенико на Аллах, врагът е пред нас. Не се знае дали ще доживея да се върна или не. Ето защо желанието ми беше да се докосна до твоето благословено тяло преди моето мъченичество. Тогава всички сахаби, които били около тях, били възхитени от направеното на Хазрат Суад и всеки би искал да бъде на неговото място. Неговото светейшество каза, че вторият халиф също разказва подобно събитие, но от времето на битката при Бадър, а по-близо до времето на неговата смърт. Той заявява, че светият пророк саллаллаху е помолил сподвижниците си, че ако някога им е бил причинил някаква болка, те трябва да изразят и да потърсят възмездие и същия в този свят. Човек може само да си представи поради количеството любов, която сподвижниците имаха към светият пророк салалаху алейхи васелам, колко трудно трябвало да е било това за тях, за да чуят такива думи от светият пророк. И със сигурност беше така, тъй като чуха това. Сълзите започнали да текат от очите на сподвижниците. Въпреки това един спътник се изправил и казал, че по време на битката, тъй като светият пророк подреждаше редиците на армията, лакътят на светият пророк го ударил в гърба, докато минаваше покрай него. Спътниците бяха бесни от факта, че този човек е изразил това. Въпреки това светият пророк се обърнал и казал, че може да вземе от плата и да го удари с лакът. Човекът каза, че когато лакътят на светият пророк го ударил, гърбът му бил гол и затова е изпитал по-голяма болка. Затова светият пророк бил помолен и той да свали своята дреха. Своите сподвижници повдигнали ризата на светият пророк. След това мъжът започнал да целува гърба на светият пророк. Той каза, че как може такъв незначителен слуга да отмъсти на уважаемата личност на светият пророк. Той каза, че след като научил, че светият пророк казал, че времето му за напускане на този свят е близо, той пожелал да целуне светият пророк салалаху алейхи васелам и използвал това само като извинение. Иначе каква вреда би могъл да причини един лакът, когато той беше пожертвал цялото си същество в името на Аллах, в името на светият пророк и като участвал в деня на тази битка, след като решил да жертва своя живот? Какво би означавало една лакът да го удари? Спътниците, които първоначално бяха ядосани на този човек, се разгневиха на себе си. Защо не им хрумна подобна идея и на тях? Хазрат Муслим Ауд разказва,
Това е бил онзи човек, който е бил напътстващ за хората, който такъв пример няма в никой друг пророк, освен Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам. जिसकी मिसाल और किसी नबी में नहीं मिल सकती। По време на битката при Бадър, инструкциите на светият пророк в тази битка се споменава в различни титли. Мухаджирините се наричат Обану Абдар-Рахман и племето на Хазрач се наричало Обану Абдулла, докато племето на Аус се наричало Бану Убайдилла. Освен това, светият пророк салалаху алейхи васелам дава на своите конни ездачи титлата Хайлулла, конни ездачи на Аллах. Според друго предание, ансарите се разпознават, като казват Ахад, особено през нощта или по време на ожесточена битка, че в нощна тъмнина те не са били будни и цяла нощ са пазили पहचाना जा सके कि ये अंसारी हैं। इसी तरह मुहाजिरीन मुसलमानों का शियार या नारा या बनी अब्दुर्रहमान था। светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам е дал различни инструкции за битка. След подреждането на редиците, светият пророк салалаху алейхи васелам инструктирал мюсюлманите да не атакуват, докато той не ги инструктира, и че ако врагът напредне, те трябва да ги накарат да се отдръпнат, като изстрелят стрели към тях. Той също каза, че техните мечове не трябва да се размахват, докато врагът не е в непосредствена близост. Светият пророк е казал, че търпението по време на трудностите кара Аллах да премахне притесненията на човека и да го спаси от тъга. और सब्र की तलकीन फरमाई। नीज़ फरमाया मुसीबत के वक्त सब्र करने से अल्लाह ताला परेशानियां दूर फरमाता है और गमों से निजात। Веднъж в една проповед светият пророк е казал, че той беше представил качествата на Аллах и е забранил на мюсюлманите да убиват определени хора. Той е инструктирал другарите си, че Бану Хашим и някои други са били принудени да дойдат в битката против волята си, и затова, ако мюсюлманите се натъкнат на тях, не трябва да ги убиват. Сред тези хора беше и Абас бин Аби Муталиб. След това един спътник изразил, че ако трябва да убият членовете на собственото си семейство в битка, тогава той не може да напусне Абас. जिससे अल्लाह गम को दूर कर देता है, दुख से निजात देता है। आखिरत में उसके साथ निजात पाओगे। При вас е наличен светият пророк, Божия пророк, изпратен от Аллах, и се допитвайте с него и не го ядосвайте, да не си навлечете гнева на Аллах. अल्लाह ताला फरमाता है लमक्तुल्लाह अकबरो मिन मक्तिकुम अनफुसकुम। Погледнете
над заповедите, които той ви е казал. Тези заповеди са заповеди са Божии заповеди. Затова Аллах ви изпитва, на което вие сте обещали и което е било обещано над вас. И това е истина. И наказанието е сурово. उसकी सज़ा शदीद है। मैं और तुम लोग अल्लाह के साथ हैं जो हय्यो क़य्यूम है। हम इससे अपनी फतह के लिए दुआ करते हैं, Нека Аллах थामते हैं, прости и възнагради мюсюлманите. लौट कर जाना है। अल्लाह ताला हमें और मुसलमानों को बख्श दे। ये इसकी तफसीर है। जंग के दौरान Споменава се, че светият пророк беше забранил някои хора да бъдат убити и атакувани, като той инструктира, че другарите от Бану Хашим, някои други са били принудени да дойдат в битка против волята си и затова, ако мюсюлманите се натъкнат на тях, не трябва да ги убиват. Сред тези хора беше Абас бин Аби Муталиб, който е бил чичото на светия пророк. След това един спътник изръл, че ако трябва да убият членовете на собственото си семейство в битка, тогава не може да напусне Абас. Каза, че ако се натъкне на тях, непременно ще го удари с меча си. След като научил за това, светият пророк попитал Хазрат Умар разиаллаху анху, अल्लाह की कसम अगर मैं इसे यानी अब्बास को मिला तो मैं तलवार से ज़रूर उसे कत्ल कर दूंगा। रावी कहते हैं कि ये खबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंची। попитал дали чичо му ще бъде убит. Хазрат Умар разиаллаху анху поискал разрешение да удари този другар с меча си. За такова лицемерие Хазрат Худайфа разиаллаху анху, сподвижникът, който каза това, по-късно изразил съжаление, че го е казал. हज़रत उमर ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह मुझे इजाज़त दें कि मैं तलवार से उसकी गर्दन उड़ा दूं। यानी अबू ज़ैफ़ा की जिन्होंने मुनाफ़िक़त दिखाई है। Хазрат Абу Худайфа अर्ज़ किया कि अल्लाह की कसम इसने यानी अबू ज़ैफ़ा ने मुनाफ़िक़त दिखाई है। हज़रत अबू ज़ैफ़ा бях оплашен от това, което бях казал и исках изкупление за казаното от мен. की शहादत मेरी इस बात का कफ़ारा कर दे। चुनांचे हज़रत अबू ज़ैफ़ा जंग यमामा Хазрат Мирза Башир Ахмад разиаллаху анху е написал, че светият пророк салалаху алейхи веселям се обърнал към сподвижниците и казал, има някои хора сред армията на курейшите, които не са дошли да участват в тази група с удоволствие. По-скоро те са се появили само под натиска на вождовете на курейшите. में हमारी मुसीबत के वक्त हमसे शरीफाना सलूक किया था और हमारा फ़र्ज़ है По същия начин има и такива хора в тази армия, които в нашето трудно време се отнесоха щедро с нас, когато бяхме в Мека. Наше задължение е да се отплатим за тяхното благоволение. Като такъв, ако мюсюлманин подчини някой такъв индивид, той не трябва да му причинява никаква вреда. मगर जब ये लोग मुसलमानों की Сред първата категория хора, светият пророк салалаху алейхи веселям изрично споменава името на Абас бин Абдил Муталиб, а във втората категория хора той споменава името на Абул Бахтари и забранява тяхното убиване. Въпреки това, ходът на събитията взе такъв неизбежен обрат, че Абул Бахтари не може да бъде пощаден от смъртта.
Въпреки това, преди смъртта си той разбрал, че светият пророк е забранил убийството му. ابن عباس نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا Молитвите на светият пророк са били в тази битка, اللہم انی като се е молил: О Боже мой, изпълни обещанията си, о Господарю мой, ако днес тази група мюсюлмани бъде унищожена, тогава след днешния ден няма да остане никой, който да те боготвори. آج کے بعد تیری عبادت کرنے والا کوئی نہ رہے. اتنے میں حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے آپ کا ہاتھ پکڑ لیا. انہوں نے کہا یا رسول اللہ Сахабите са отивали няколкократно при светият пророк и са му казвали, че о пророко на Аллах, о пратенико на Аллах, стига вече си търсил молитва от Аллах, Аллах е приел твоята молитва. И светият пророк излязъл от своята палатка, докато рецитирал: воинствата скоро ще бъдат разбити и ще обърнат гръб в бягство. Да, часът е тяхното определено време и часът ще бъде най-зловещ и най-горчив. Светият пророк видял, че меканите наброявали 1000, докато мюсюлманите наброявали 313. Светият пророк обърнал лице към Каба и се помолил на Аллах, اور آپ کے صحابہ 319 تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ като изрекал: О Аллах, изпълни обещанието си към мен. О Аллах, дай ми това, което си обещал. О Аллах, ако унищожиш тази група мюсюлмани, тогава няма да бъдеш почитан на тази земя. Светият пророк салалаху алейхи васелам се молеше с такъв плам, с вдигнати ръце, че на металото му падна от раменете му. Хазрат Абу Бакър разиаллаху анху го вдигнал и прегърнал светият пророк и казал, че Аллах със сигурност ще чуе твоите молитви и твоите молби. След това беше ниспослан следният стих от Корана. پیچھے سے چمٹ گئے اور عرض کیا اے اللہ کے نبی آپ کی اپنے رب کے حضور الحاظ سے بھری ہوئی دعا آپ کے لیے کافی ہے. وہ آپ سے کیے گئے وعدے ضرور پورے فرمائے گا. اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی اذ تستغیثون ربکم Когато помолихте вашият Бог انی ممدکم за помощ и той ви отговори, казвайки: ще ви помогна с 1000 ангели, които следват един друг. اس وعدے کے ساتھ И така Аллах им бе помогнал. تمہاری مدد کروں گا. بس اللہ نے ملائکہ کے ذریعے آپ کی مدد فرمائی. صحیح مسلم کی روایت ہے. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал в своята книга: آپ صاحبان میں جا کر دعا میں مشغول ہیں. светият пророк се оттеглил в своята палатка, в своята шатра и отново се отдал на молитви. Хазрат Абу Бакър разиаллаху анху също го придружавал, а част от ансарите под командването на Саад бин Муад са били разположени около палатката, за да пазят. След кратко време на бойното поле настана суматоха, което показа, че курейшите са предприели пълна атака. По това време светият пророк плачеше с силен глас и се молеше пред Аллах с протегнати ръце. Той казваше с изключителна мъка: О Боже мой, изпълнете обещанията си, о Господарю мой, ако днес тази група мюсюлмани бъде унищожена на бойното поле,
няма да остане никой, който да те благотвори उठाकर आप पर на лицето на тази земя. तली कहते हैं कि मुझे लड़ते हुए यहाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल आता था तो मैं आपके साहिबान की तरफ भागा जाता। Сахабите разказват, че मैं गया मैंने आपको когато и да са отивали да наглеждат светият пророк, ये अल्फाज जारी той винаги е бил в сежде или с протегнати ръце и се е молил за своите мюсюлмани, че да бъдат спасени и да бъдат едни от победителите. कभी कभी वे साख्ता अर्ज करते थे या रसूलुल्लाह मेरे माँ बाप आप पर फिदा हों आप घबराएं नहीं अल्लाह आप अपने वादे ज़रूर पूरे करेगा। По това време светият пророк मगर इस सच्चे मकूला के मुताबिक беше в състояние на такава агония, че понякога падаше, तरस तरसा а понякога се изправяше, за да призове Бог. रखता है उतना ही वो Дори своята мантия हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराबर दुआ многократно падаше от гърба му и Хазрат Абу Бакър я вдигаше често и поставяше върху светият пророк отново и отново. तवक्कुल क्या है इसकी वजाहत करते हुए मुस्लिम माऊद ने ये बयान वाक़या बयान फरमाया फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदर के मुकाम पर सहाबा Светият пророк е давал उनको अपनी многократно съвети на своята армия वसीयतें की как да атакуват, как да застанат в редица и какво да изпълняват. कि सहाबा को मदीना में छोड़ जाते И така поред वहाँ बैठकर दुआएं ги е научил чрез своите съвети. काम जंग पर पहुँचे फिर उनको तरतीब दी और उनको नसीहतें फरमाईं इसके बाद अर्शे पर बैठ गए और दुआएं करनी शुरू कर दी। ये तवक्कुल है जो इख्तियार करना चाहिए यानी असबाब का भी इस्तेमाल हो। Човек може да направи всичко със своите опити, според своите усилия и възможности и след това трябва да се отдаде на молитва. हज़रत मुस्लिम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि कुरान शरीफ में बार बार हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को Първата битка в Ислама कि जब बदर की लड़ाई многократно जो इस्लाम мантията падаше на светият пророк वसल्लम ने и отново изричаше своите молитви. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से निकले О мой вечно Бог, о мой животворящ, लन तौबत फिल अर्ज़ अबद ако днес खुदा अगर आज तूने इस जमात को не изпълниш обещанието си, हलाक कर ако днес тази група мюсюлмани бъдат унищожени на бойното поле, няма да остане никой, който да те благотвори. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से सुना И तो अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह мюсюлманите отново и отново отивали при него и му казвали, че о пратенико на Аллах, Бог ще изпълни твоите молитви, ти защо се безпокоиш? ये सच है Бог ти е обещал अगर उसकी нещо, което ще го изпълни, यानी किसी वादे का पूरा करना खुदा ताला पर हक वाजिब नहीं है। но अल्लाह ताला पर Светият пророк казва, че винаги човек трябва да бъде притеснен, да не спира със своите молитви. जब आप साहिबान में दुआ कर रहे थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऊँग तारी हुए फिर यकायक बेदार हुए और फरमाया ए अबू बकर खुश हो जाओ। Хазрат Абу Бакър вдигаше мантията, поставяше върху светият пророк отново и отново. उसे चलाते आ रहे हैं Хазрат Али वार के разказва, че по време на битката, когато светият пророк идваше на ум, той тичаше към палатката, но когато отиваше там, намираше светият пророк да плаче в поклон. Той също чу, че светият пророк постоянно повтаряше: О мой вечно жив Бог! अपने घोड़ों की Хазрат Абу Бакър беше силно обезпокоен नींद पर उतरे на това, के लिए मुझसे गायब हुए। от това състояние на светият пророк и понякога спонтанно казваше: О пратенико на Аллах, нека майка ми и баща ми бъдат принос на жертва за теб. Не се притеснявайте, Аллах определено ще изпълни обещанията си към теб. Въпреки това, светият пророк останал постоянно ангажиран в своите молби и молитви, плачейки и ридайки.
Според следната, को मैमना पर मुकर किया според следните думи, को बैसरा पर колкото по-мъдър е един светец, साथ толкова по-голям е страхът му. ज़्यादा फौज पर मुकर किया लश्कर के बिलमूम क़यादत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में थी हज़रत सल्लल्लाहु Доблестната проява на мюсюлманите नबी करीम всява страх в сърцата на курейшите. अपनी हदायत का पाबंद किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया Азур каза, че горните събития са били преди истинската битка, तक मैं इसके следователно, че इसी तरह светият пророк не е участвал в битката, के मकसद इस्तेमाल а всъщност светият пророк водеше армията и дори инструктирал हमारे पहुंच में आ जाए никой да не напредва, освен ако той не е пред тях. Хазрат Али заявява, че светият пророк се е сражавал по-храбро जंग शुरू होने से в този ден от всички останали. था इस तरह किया इसलिए समझ होता है कि शायद आन सल्लम जंग में शामिल नहीं हुए आप शामिल थे लेकिन ये दुआ उससे पहले आपने की जिसके नतीजे में फरिश्तों की मदद भी अल्लाह ताला ने भेजी बहरहाल लिखा है कि बदर के मैदान कारज़ार में Хазрат Мирза Башир Ахмад казва, че में हज़रत अली बयान करते हैं कि हम बदर के сега армиите са те бяха армиите бяха подредили една пред друга своите войници, но по това време се прояви странен मैदान जंग में लश्कर कुरैश की आमद और उनकी आपस में तकरार जो हुई वो इख्तलाफात जो हुए इसके बारे में लिखा है कि जब कुरैश मैदान बदर में उतरे странен аспект на божествена сила. कि जाओ देखो Постоянното разположение на двете армии कितने जंग किए беше такова, че мюсюлманската армия इस्लाम की तरफ दौड़ाया изглеждаше повече मक्का के पास आकर от два пъти действителната си नज़दीक तो ये लोग численост в очите на курейшите. अंदाजे में कुछ कम या ज़्यादा Поради това неверниците бяха поразени दोबारा देखने की गरज от कि कहीं लश्कर इस्लाम की मदद страхопочитание, शीदा कमी निगाह तो नहीं а от друга страна в очите на мюсюлманите армията на курейшите изглеждала по-малка от действителния им брой. Поради това мюсюлманите бяха укрепени с голяма увереност и курейшите се опитали да различат правилната фигура на ऐसी कौम है мюсюлманската армия, за да могат да утешат тези сърца, които бяха започнали да потъват. कत्ल न किया जाएगा यहाँ तक कि वो हम И за тази цел एक एक आदमी को कत्ल कर ले вождовете на курейшите नीति के मुताबिक हमारे изпратиха Умер бин Вахаб पास जिंदगी में क्या да обиколи с коня си и мюсюлманската армия, за да разбере действителния им брой, дали е подкрепена от някакви скрити подкрепления. बिन रबिया के पास आया और उससे कहा कि तू कुरैश में बरगुजीदा और सरदार है लिहाजा लोगों को वापस ले जाओ Утба е казал: да, аз приемам. खून बहा अदा कर दो उत्बा ने कहा मुझे मंजूर है बस तुम इब्ने हंजला Хаким бин Низам е отишъл с една цел при Абу Джахел उसके पास जाओ и казал, че Утба ме е изпратил при теб. पास गया और Върни корейшите обратно. कहा कि मुझे उत्बा ने तुम्हारे पास भेजा Утба, откакто е видял светият пророк, се оплашил. अबू जहल कहने लगा कि उत्बा ने जब से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है वो डर गया है और बुज़दिली का मुजाहिरा करने लगा है हरगिज़ नहीं बखुदा हम नहीं लौटेंगे यहाँ तक कि Абу Джахел каза, हमारे दरमियान और मोहम्मद че Утба не спира от битка, के दरमियान फैसला कर दे अबू जहल ने यह भी कहा कि उत्बा इसलिए हमें जंग से रोक रहा है कि वो जानता है कि मुसलमान हमारे लिए ऊँट के एक नवाले की तरह हैं यानी बहुत ही आसानी से हम синът на Утба е станал мюсюлманин. और इन मुसलमानों में उत्बा का बेटा भी है Абу Зейфа, हो गया था който се е бил от бойното поле на мюсюлманите, अबू ज़ैफ़ा थे जो मुसलमानों की तरफ से मैदान बदर में मौजूद थे जब उत्बा को अबू जहल की तरफ से बुज़दिली की इस
Той каза, че Абу Джехл ще разбере кой е страхливец и кой е оплашен. Хазрат Башир Ахмад е написал: сега армиите са били един срещу друг и подредена една пред друга редица, но по това време светият пророк е бил заед в своята молитва, но съдбата на волята на Аллах е била такава, че е показвала броя на мюсюлманите двойно повече, отколкото са били на курейшите, и така беше всяла страх в сърцата на курейшите, като те са помислили, че мюсюлманите са повече от тях. Това единствено е силата и волята на Аллах. Умер бин Вахаб обиколил с коня си мюсюлманската армия, за да разбере действителния им брой и дали е подкрепена от някакви скрити подкрепления, но казал, че не успях да забележа никакви скрити подкрепления, но курейшите, свидетел съм, че в мюсюлманската армия не мъжете яздят на седлата на тези камили, по-скоро смъртта е седнала върху тях. Унищожението е качено върху гърбовете на камилите от Ятриб. Когато курейшите чули тази новина, вълна от безпокойство се разлява в техните редици и Сурака, който беше дошъл като техен гарант, беше толкова обзет от благовение, че избягал на петите си. Когато хората се опитали да го удържат, той казал: виждам това, което вие не виждате. Когато Хаким бин Хизам чул за мнението на Умер, той трескаво дошъл при Утба бин Рабия и казал: о, Утба, в края на краищата възмездието на Амар Хадарами е това, което търсиш от Мухаммад салалаху алейхи ва салям, защото той беше твой съюзник. Няма ли да стане, ако трябваше да платите кръвнина на наследниците му и да се върнете назад заедно с курейшите? Завинаги ще бъде известен с добро име Утба, който самият беше оплашен, не можеше да поиска нищо по-добро и веднага каза: разбира се, съгласен съм, и все пак Хаким, тези мюсюлмани и ние сме роднини. Правилно ли е брат да вдигне меча си срещу брат си и баща срещу сина си? Отиди при Абдул Хакам, т.е. Абу Джахл, и му представи тази идея. Тогава Утба се качил на своята камила и започнал да убеждава хората по собствено желание, че не е коректно да се бориш срещу роднини. Трябва да се върнем назад и да оставим Мухаммад салалаху алейхи ва салям на произвола и да го оставим сам да уреди въпроса си с племената на Арабия. Ще видим какво ще се случи и в края на краищата не е толкова лесна задача да се бори с тези мюсюлмани,
Защото дори да ме наречеш страхливец, въпреки че не виждам хора, които искат да си купят смъртта, да си купят смърт, काम के रहा जाता है। हाय अफसोस मेरा भाई बगैर इंतकाम के रहा जाता है। светият пророк забелязал Утба отдалеч. Той казал, ако има някой от армията на корешите, който притежава някакво благородство, то това със сигурност е в ездача на тази червена камила. Хазур каза, че ще продължи да разказва тези събития в бъдещите проповеди. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'in, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.